Когато ние вярваме, че сме обикновени хора, ние наистина сме обикновени хора. И това, което ни вълнува, са 5 лева в магазина, 20 стотинки увеличение на цената на нещо. Да, така е наистина обикновени хора. Но когато активираме тази мощна духовна същност, която стои зад това физическо тяло, вие си представете да се създадат тези очи, уши, коса, лице, бели дробове. Давате ли си сметка какво всъщност ние имаме и не сме дали пари за него? И какъв е този разум, който да създаде такива същества като нас? Духовни, мощни същества с човешка опитност. И когато ти получиш всичкото това нещо безплатно и даже не вярваш, че има определена сила, която ти го е дала безплатно, живота наистина става много сложен. Но когато знаем, че има една по-висша сила, която ни пуска тук на Земята, не просто за да съществуваме ден за ден, а за да служим на Твореца и на другите.